България. Добър вечер отново на всички. Прес конференцията след Лобов Гавър Ботев. Пред вас тази ще на гостите, Станимир Стоилов. Кои да му дам думата, ще ви помоля да се изключите мобилните телефони, след което въпрос е само с дигане на ръка. Господин Стоилов, за сега. Първо, че сте победата на героя. Смятам, че стана една битка футболна. Специално нашия отбор искаше повече да спечели с така, емоции, с тръпка, а не така, с достатъчно майсторство. Днес имаме проблеми в такова шпан, особено в играта по фланговите и това се отрази според мен и на резултата. Благодарим ви за правите за вашите въпроси. Добър Нейков. Със силото на Нейков, че ли се отказа включено за вашето? В интерес на истината и четиримата ни атакуващи футболисти, които са основни играчи, не само Неделев и Неделев, и Огнянов, и Иван Цветков, щете и Домовчински, отсъстват в тази среща и това може да така наистина да е оказало влияние на нашия отбор. Все още Иван Дър не е в добро състояние след контузията, която имаше. Така че това също го читаме като проблем, но в крайна сметка футболистите, които играят и които получават шансове, трябва да се защитават местата и позициите в отбора. Не може да чакаме след като други са контузени. Естествено, трябва да останалите футболисти да понесат тежестта. Нямаше ли една идея по-високо самочувствие на вашите футболисти, само първото полувреме? Някаква бакалска логика. Локото ги би, не бихме локото, леко ще ги набием. Смятам, че очакваме сериозен блъсък, още повече така последните мачове Берой има преимущество в победите, така че за нас беше важно да спечелим. Пак казвам, бакалска сметка може да имам в играчите, които играха под възможностите си. В отбора като цяло не сме правили сме. Това е въпрос, колеги, че отдава това. Състоянието на Иван Цветков, кога ще бъде готов за игра? Все още не може да кажем за никой от основните футболисти. Понеделно ще знаем колко дълго ще отсъства евентуално неделя. Общо взето, нашия отбор се, така, как да кажа, отсъстваше класата в атаката, за да можем да отбележим головата. И основни реализатори, и хора, които до сега даваха така класата в атаката. Друг въпрос, колеги. Смятате ли, че липсваше идея в отбора на Ботев? Да, определено. Повече емоции, повече така нервност, а Ботев трябва да играе още по-коментирано. Казах, след като нямахме достатъчно мощ по фланговете, трудно може нашия стил да го разгърнем. Друг въпрос, колеги. Не смятате ли, че Лудогорец наистина е отбора, който така определено и не изглежда по съвсем различен начин от всички други български отбори, играе някакси по-западен, по-съвременен футбол? Как на всичко въпрос? Има ли разлика според вас? Доста време съм казал, че Лудогорец играе най-добрия футбол в България. Другите отбори се опитваме също да играем добре. Смятам, че като европейски футбол, нашия отбор също може да играе европейски футбол, особено когато има още 3-4 отбора, които имат добро ниво. Шампионатът ще е доста навързан, доста заплетен според мен. Естествено, така, аз знам възможностите на нашия отбор и доста пъти е алармиран, кои са целите и кои са задачите. Още повече, когато имаш такъв проблем в атаката, нормално е да искаш да компенсираш повече с желание. Но, пак казвам, за нас е важно да се развиваме и да играем добре. Днес не се получи. Надявам се в следващия мач да играем по-добре. Може да поставя въпрос на няколко има? Да, заповядайте. Господин Стоилов, разговаряте ли преди всеки мач на Ботев с вашия капитан Веско Минев? С това да не спори с съди, да не влиза такава излишни привикания с други състезатели, тъй като мисля, че ви ще потвърдите, това е една традиция, тенденция по-скоро. Има нещо такова, но крайна сметка капитанът са това, за да говорят са и деса. От моята позиция не мога да преценя дали спори, дали разговаря още повече път на стадиона има публика, но факт е, че на моменти така са прекалено изнервени всички футболисти. Благодарим.